вечер. Днес е рождения ден на Климент. Най-доброто би било, разбира се, той да бъде заедно с нас. Но аз си мисля, че той тази вечер е заедно с нас, защото неговите картини, които са ни събрали тази вечер, са негови очи, които ни гледат. Картините са жив предмет, те не са мъртъв артефакт. В тях отлегнал духа на Климент, въображението на Климент, почерка на Климент. И това е всъщност вълнението, което всъщност споява тази вечер. Преди да кажа няколко думи за Климент, който наистина и аз се вълнувам сега, защото бяхме много близки, много съкровени приятели с Климент дълго време. Искам да поздравя Нина, Севи, Антони, неговото прекрасно семейство, които всъщност направиха възможно тази вечер ние да се съберем на рождения ден на Климент и да почетем неговата памет. Три неща ми се ще да кажа за Климент. Първо, той живееше в три реалности. Той живееше като всички нас в всекидневната реалност, сблъскваше се с нейните пречки, бореше се с нея, радваше и се, гневеше се. Там има една картина, писна ми, ранна картина на Климент, и тя е част от диалога му с всекидневната реалност. Климент беше много емоционално ангажиран със света, в който живее, с социалната деградация и с моралната деградация, която той усещаше много силно и преживяваше болезнено. Втората действителност, в която живееше Климент, разбира се, беше действителността на изкуството, на артефактите. Той живееше по два начина в тази действителност. Първо, като творец създаваше картини, които тази вечер са тук. И второ, беше колекционер. Да бъдеш колекционер е много специална дарба. Това не е просто жаждата да събираш предмети, а способността да живееш с духа на тези предмети, способността да живееш с времето, което е натоварило тези предмети, импрегнирало ги и те носят до себе си гласовете на някакво по-близко или по-далечно минало. Климент беше уникален колекционер. Вярно, събираше всичко, но не беше еклектик. Той имаше вкус, имаше усет за селекция и неговите колекции, както каза и Жоро, те наистина бяха подредени, направени, готови просто за експониране. Аз се надявам, че те ще намерят своя нов и различен живот. И на трето място, Климент се занимаваше с символната вселена, Климент се занимаваше с езотерика. Той вярваше, че съществува отвъд този видим свят, съществува един друг невидим свят, свят на смислите, свят на ангажиментите, които ние можем да си позволим тогава, когато сме достатъчно духовно израснали, тогава, когато гледаме не само с очите на тялото, но с окото на духа. Климент беше такъв човек, който гледаше с окото на духа. И последното, което ми се ще да кажа, Климент беше художник. Климент беше бухем, както каза и Георги. Това означава не просто разпиляване на времето, на личното време, а това означава споделяне на времето, това означава трапезите, приятелите, разговорите, цялата онази атмосфера, която може да се получи само когато бъде споена от един човек с духовна щедрост, с способен да се радва на живота. Климент беше такъв човек. Жаден за живот, жаден да се радва на живота. И аз, пак казвам с вълнение, присъствам на тази вечер, на неговия рожден ден и още веднъж благодаря на Нина за това, че ни покани на неговия рожден ден.